А да уточним, това не е изненада, нали, смисъл, ние не го правим като жест. Пазарджик, откакто развиваме тия спортове, всички входове са свободни. За футбол, за посещението на футболни мачове не се плаща, за посещение на волейболни мачове не се плаща, за посещение на каквито да е било спортни събития не се плаща. Да не казваме още какво не се плаща, че ще се върнем 30 години назад. Но считам, че това е важно. Това е, в крайна сметка, хората трябва да имат възможност да посещават такива спортни събития. Това възпитава, че ще вземем някакви дребни пари от входове, няма да ни реши нищо. Затова, а пък и за много от семействата, ако искат да посетят някакво събитие или пък ако традиционно харесват и ходят на събития, това влияе на тяхния бюджет, каквото и да си говорим. Затова отдавна взехме такова решение, така ще бъде и за бъдеще.